Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите от нашата електронна поща. Мартин Димитров отваря отново една много интересна дълга тема, като пита кога в крайна сметка Формула 1 се превърна повече в бизнес, отколкото в спорт и защо е необходимо единствено и само пилоти с много сериозни финансови ресурси да пробиват в нея, а талантливи момчета да губят заради състезатели като Строл и Латифи, които разполагат с много повече средства. В същото време едва ли не бяха пред прага да изгонят Ръсъл от Уилямс. Дори и Хамилтън е казвал, че ако сега трябваше да започне кариерата си, нямаше да има възможности да я финансира, за да стигне той до Формула 1. Вижте, значи, не бих казал, че Формула 1 се е превърнала в бизнес напоследък или в последните години, или изобщо парите като фактор за развитието на една кариера са станали по-важни напоследък, отколкото в миналото. Всъщност истината е, че още от началото на автомобилния спорт, нали, от 20 век, началото, края дори на 19 век, за да се занимава с автомобилен спорт, е трябвало да имаш огромни средства. Значи през 20-те, 30-те, 40-те години преди началото на Втората световна война, реално всички, които са били автомобилни състезатели, са били доста заможни хора, които в най-малка степен са успявали да си купят техниката, екип, да наймат който да ги обслужва, за да се състезават и така нататък. Да, окей, започват още годините на Енцо Ферари, Алфа Ромео, Мерцедес през 30-те години да намират талантливи пилоти, които да участват в техните готови, подготвени вече заводски автомобили, но като цяло пак това е било винаги състезание за хора, които разполагат с ресурси в голямата си част. Да, големите звезди, които са били супер талантливи и са се издигали над останалите, са започвали и да получават огромни пари в определен момент от историята на формулата. Но платени пилоти е имало откакто Формула 1 съществува. Състезатели, които по един или по друг начин са финансирали своето участие. Примерно един принц Бира, Бирабонг се е първият тайландски пилот. Сега той е наследник на короната, изключително богат. Нали? Човек, който по един или по друг начин е бил част от Формула 1. Много голяма част от състезателите действително са участвали като частни пилоти. И не бих казал, че и през 70-те, спомнете си 90-те години, нали, 2000-та година началото, един Педро Динис, баща му беше шеф на Пармалат в Бразилия, пилоти с подкрепата на Филип Морис, един Андреа де Чезарис, просто с страхотните връзки на баща си с Филип Морис и така натам. Винаги е имал пилоти, които са стигали, пробивали са във Формула 1 с спонсорска подкрепа. Самата Лейла Ломбарди, единствената жена с половин точка във Формула 1, тя беше с подкрепата на Лаваца 74-5 година. Така че платени пилоти сега, дали това става все по-масово, е друг въпрос. Мисля си, че в момента наистина формулата се променя структурно. Дали става по-комерциална, трудно да се каже. По-скоро си мисля, че наистина целият спорт и цялото развитие на един пилот става по-скъпо. И става наистина много по-пряко зависимо от парите, с които разполагаш. Защото на времето да участваш в Формула 1, нали, е било, как да кажа, възможно за адски много хора. Нали, дори самия супер лиценз сега изисква много по-големи постижения да има, за да стигнеш в Формула 1. На времето не е било така. И сега факт е, че и Хамилтън признава, и Алонсо си спомням, че преди години го каза, че те с парите, с които са разполагали като млади състезатели, нямаше как да стигнат до модерната Формула 1. Но света е просто различен. Света изисква много повече пари, с които да разполагаш, за да пробиваш в малките формули. Защото участието в картинга дори, в различните степени на развитие е изключително скъпо. Просто защото техниката е различна, състезанията са различни и в същото време конкуренцията е по-голяма. И затова според мен се създава това впечатление, че
само много богати момчета подбиват. Но един Джордж Ръсъл, който все пак стигна до Формула 1, не разполагаше с тези ресурси. Той ги победи всичките, стана шампион във Формула 2. Да, окей, попадна в Уилямс, нали, до някъде част от колегите имаха по-добър шанс, но Джордж Ръсъл изобщо не е загубил възможността, примерно, да стигне до Мерцедес, като един евентуален заместник на Хамилтън и да направи голяма кариера, което какво значи, че пак може с талант, с много усилия, с много така наистина усилена работа да пробиеш. И сега има онези програми, които са свързани с Ферари, с Red Bull, с Мерцедес, да станеш пилот на тези отбори, трябва да просто да покажеш страхотни качества и факт е, че си под огромно напрежение. Но то така беше и на времето. Значи, френските пилоти, голяма част от тях, влизаха във Формула 1, стигаха с подкрепата на Елф. Да, Елф се сляха с Тотал, там станаха един клуб съвсем различни бизнес, големи организации. Но друга част от пилотите във Формула 1 изобщо пробиваха с Marlboro. Сега просто тази структура на влизане на състезатели в отделните отбори, финансирани от Филип Морис, не съществува. Но има други възможности. Значи има възможности с други компании, с които ти да работиш, за да стигнеш до формулата. Това, което е различно, може би, от всичко в миналото, е желанието на някои татковци да купят целият отбор за сина си. Нали? Нещо, което видяхме при Строл с сигурност, нали? За което се говори при Мазепин. Мазепин, между другото, също. Той имаше оферта към Франко Уилямс преди години. Сега не знам точно каква роля би имал в следващата фаза от развитието на Формула 1. Хас, какви взаимоотношения могат да възникнат, но винаги е било така. Аз не мисля, че сега е нещо много по-различно. Факт е, че е много трудно да стигнеш до високите нива заради скъпите по-ниски категории, в които трябва да участваш. Много по-скъпи, отколкото в миналото, когато и по-малки спонсори са можели да те подкрепят. Сега просто нещата са различни, но глобален свят, много по-големи компании участват във всичко. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.